И така му сгални поздрави от жемомашината, специално от неговата съпруга, за най-красивите младоженци, за чорбачиите, за сватовете, за цялата фамилия, нека бъдат живи и здрави. От жемомашината, специално 30 точки за оркестъра. Мимемо. Yo mama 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 Ya kama na de mo planan Ako ya ta mama ngila ba mama Lele te sume no sabe prana Сто точки за оркестъра. 100 точки, оживо машината. Аке оживам, кай бенена, мано зела ми гена, маза ме бралега, мана, мана, мана. Сено фамилия ге, Мари Чорбаджика, само
Me na morzina na nuit.